даже, около 100 км от преградното съоръжение на българо-турската граница, в резултат на което ние съвместно с министър Запрянов, министър Илков, шефа на гранична полиция и шефа на отбраната, в понеделник прелетяхме над съоръжението, но подчертавам, не само прелетяхме, а след това и по земя извършихме проверка, за да няма спекулации, тъй като се появяват такива. По земя извършихме проверка и се оказа, че цялата ограда си е на место. Освен всичко друго, ако има компрометирани участъци, те се възстановяват в рамките на 24 часа. Така че за преградното съоръжение може да бъдем спокойни. Там си е на лице и то по цялото протежение на българо-турската граница, с едно малко изключение при река Тунджа, понятно, но там са 50 метра, които се компенсират с патрули. Всичко в това по отношение на преградното съоръжение към момента е наред, но с оглед на развитието в Близкия изток и потенциален мигрантски натиск, би трябвало да се вземат още решения, които са по-скоро във връзка с увеличаване на видеонаблюдението и не дай си Боже, ако се появи масов мигрантски натиск, да се увеличават хората, които патрулират и превозните средства. Иначе до сега гранична полиция съвместно с Министерство на отбраната и не на последно място в сътрудничество с нашите партньори от Турция се справя много добре се справя с мигрантския натиск. Той е намалял с 71% в резултат на съвместните мерки, за които ви казах, с 71% спрямо 2023 година. Имаше призиви на консултативния съвет да се увеличат разходите за национална сигурност с 0,4%, само че бюджета представлява 100% и едно увеличаване на един сектор означава намаляване на някой друг. Проста е сметката. Очаквам, като представяме проекта за бюджет, както се договорихме на съвета на политиците, те да определят кое да приоритизираме за сметка на друго. Основната ни задача, както знаете, е организирането на честни, свободни и прозрачни избори. По сега действащото законодателство изборите се провеждат по два начина. С хартия и с машини. И нашите усилия на служебното правителство и на колегите министри, които се занимават пряко с изборите, са да се проведат по същия начин, по който се проведаха последните, без там нямаше никакви забележки. Но взимаме и мерки да се подобри организацията с оглед на това да не се изкривява вота както на хартия, защото се говори за купуване на гласове, основно на хартия, но ние сме насочили мерките си да няма манипулации на машините и сме непрекъснато в комуникация с Централната избирателна комисия. Знаете, че имаме и координатор определен, това е министър Карадимов, който извършва общуването с Централната избирателна комисия. Направили сме предложения, очакваме да бъдат приети, а които не бъдат, ще бъде осведомена обществеността, че има такива неприети, но аз очаквам да бъдат приети и усилията ни няма да престанат, както по отношение на хартиените бюлетини, така и по отношение на машините, да се следи процеса да бъде честен, прозрачен и без манипулации. И накрая една тема, която е актуална, но няма да допусна да се превърне в Evergreen, така наречената театрална афера. Очаквам по-енергични действия от страна на Министерство на културата, за да могат да бъдат локализирани виновните и да понесат своите наказания, защото е абсолютно недопустимо театралната общност и хилядите творци в областта на културата да понасят бреме, което не са заслужили. Имам стотици обаждания в тази посока. Аз от своя страна възложих на главния инспекторат на Министерски съвет също да извърши проверка, но очаквам и Министерство на културата да
с по-енергично, по-бързи действия да прекратим тази тема и да се знае кои са виновните, за да понесат своята отговорност, а не да се разпростира проклятието, да го кажа, макар че е силна дума, върху всички театри и въобще върху хората и творците от културата, която по никакъв начин не заслужават нещо подобно. Благодаря на медиите.